Благодаря ти, че гледаш този клип. Искам да споделя нещо кратко и те моля да отвориш умът си, за да приема. Днес имах сън. Ще го разкажа накратко, просто ситуацията. Видях едни жени, които се представиха за Божии дъщери, които са вярващи във вярата и аз им повярвах, въобще не можах да ги разпозная. Те започнаха да ми пророкуват неща за живота ми, но накрая духът ми разбра, че те не са от Господа и ги питах, а вие откъде сте? И те си признаха, че са от дявола. И започнаха да ми говорят. Той иска да ти даде това. Приеми. И аз казах, защо ме излъга? Изчезни от тук, защо ме излъга? Аз не искам, не приемам. И тя казва, приеми, той иска да ти даде това. Аз казах не и така се събудих. И затова искам да ти кажа, дявола наистина иска да ти дава неща. Иска ти да ги приемаш. Той само това чака, да приемеш. Как ще ги приемеш? Като приемеш лъжите, които той ти дава в ума ти. Ако ти приемаш тази мисъл, ти приемаш него. И днес Бог иска да знаеш, не приемай нищо. Не приемай нищо, защото той няма никаква сила. Силата е в тебе. Бог е отнел силата, която му е дал и я дал на самите нас. Той е направил вече жертвата, като го е победил. Дошъл е на кръста, умрял е за теб и за мене. Вече е свършен. Той не може вече нищо да направи. Обаче, когато ние го приемаме, ние му даваме силата да се храни с нас. Да се храни с нас. И знаеш ли какво иска той да постигне? Не просто да бъдеш в ада. Той иска да бъдеш отделен от Бог. Това е ада. Да живееш без Бог. А това е най-страшното нещо. Не ти пожелавам да отиваш в ада, защото означава, че си отделен от него. Бог вече е победил тази мишка, която се нарича лъв, или кажеш, а всъщност е мишка, която не може да направи нищо, но иска да те отдели от Бог. Не ти трябва нищо от този свят. Не дей да го искаш. Не го приемай. Кажи, отхвърлям го, не го приемам. Това, което Бог искаше да ми разкаже чрез този сън е, че има много заблудителни духове, които лесно могат да те накарат да си мислиш, че това е от Господ. Това, което трябва да направиш е да молиш Бог да ти даде тази дарба за разтълкуване, за разпознаване на духове, за да можеш да останеш сам. И трябва да търсиш лицето му, за да се познаеш кой си ти, защото в тебе е силата, но когато ти не я знаеш, ти я даваш на дявола да се храни чрез тебе. И тази мишка, освен да лъже и се надява да се прокрадне в мислите ти, за да направи нещо, за да те отдели от Бог, нищо друго не може да направи. Той няма никаква сила. Това, което с години наред ме е лъгал, днес наистина разбрах и Бог ми открил, че той е нищо, той е една мишка просто, която гризе от тебе, гризе, но нищо друго. А това, което Бог е направил на кръста, той го е победил, той е свършен. Проблемът е, че той се храни с нашата сила, която ни е дадена от Господ. Ние сме създадени, за да владеем земята. Ние сме създадени, за да ходим с Господа. Отделени от Него ние не можем. Ние сме в ада. Затова избери днес да търсиш лицето на Господа и отхвърли всяко желание, защото дявола иска да ти дава, само това чака. Той чака да му кажеш, искам, приемам това. Обаче знаеш, че Господ дава, не дявола. И Бог чака да избереш на кой господар ще служиш днес. Това е твоят избор. Толкова се опитах накратко да го разкажа. Не искам да ви задържам времето, но това е толкова страшно. Той непрестанно яде. Той непрестанно яде тези, които са силни. Но те няма как да знаят, че са силни, докато не влязат в присъствието на Господ и Бог ще им открива кои са те. Той е направил всичко. Той е направил всичко за тебе. Той е победил врага. Затова Словото казва, противете се на дявола и той ще бяга от вас. Не приемай нищо. Ако искаш нещо от света, откажи се сега. Какво ще спечелиш, ако изгубиш душата си? Отхвърли всичко, защото той не може да ти даде нищо. Той иска да ти вземе. Той не може да ти предложи нищо. Искай от Господа и той ще ти даде. Знаеш ли кое е най-лошото нещо? Да живееш без Господа. Това вече наистина няма какво да ти помогне. Затова, докато още е ден светлина, потърси Господа.
защото Той идва. Ако днес е последният ти ден и трябва да застанеш пред Него, какво ще правиш, а не си го приел истински? Затова внимавай много, защото има заблудителни духове, които казват, че са от Бога, но не са. Моли се на Бог да ти показва. Също така, трябва да знаеш, че дяволът те лъже. Той е никой, а ти си силният. Не позволявай да краде силата, която Господ ти е дал. Благодаря ти, че изгледа този клип. Бъди благословен. Амин.